зората на човешката памет, в земите между реките Тигър и Ефрат, хората разказвали за любов, която не била кротка, нито сигурна. Любов, която давала живот и го отнемала. Това е историята на Инанна и Думузи. Инанна била най-желаната сред боговете. Богиня на любовта, плътта, страстта и войната. В нея живеели противоположности – нежност и разрушение, съзидание и хаос. Думузи бил земен владетел, пастир, красив и жизнен, символ на плодородието, на зелените поля и новия живот. Тяхната любов не започнала тихо. Тя избрала него. Не по задължение, не по волята на боговете, а по желание. В древните песни се казва, че Инанна го пожелала с тяло и душа. Срещнали се сред нивите, където земята дишала под слънцето. Там любовта им не била скрита, била празник. Тя го въздигнала, направила го цар, дала му власт, слава и място до себе си. И за кратко светът бил в равновесие. Но любовта на боговете рядко остава цяла. Инанна решила да слезе в подземния свят, да се изправи срещу сестра си, Ерешкигал. Това не било пътуване, това било предизвикателство. За да влезе, тя трябвало да премине през 7 порти. На всяка порта оставила по нещо от себе си – корона, накити, дрехи, власт. Докато накрая останала без нищо. Без защита, без сила. И там, в тъмнината, била убита. Светът замрял. Нищо не растял. Нищо не се раждало. Любовта изчезнала. Боговете не издържали. Създаден бил план. Инанна трябвало да се върне. Но всяко завръщане има цена. Тя получила право да се изкачи обратно, ако намери някой, който да заеме мястото й в подземния свят. Когато се върнала, тя очаквала скръб. Очаквала Думузи да плаче, да страда, да я чака. Но той не бил в траур. Той седял на трона, облечен в богатство, жив. Не разбрал какво е загубил. И тогава любовта се превърнала в присъда. Инанна го посочила. Демони го отвели. Думузи бягал, скривал се, молял се. Но никой не избягва съдбата, когато идва от любов, превърната в гняв. Той бил отведен в подземния свят. Но историята не свършва там. Сестра му предложила сделка. Половината година тя щяла да заема мястото му. Другата половина – той. И така било създадено нещо, което хората започнали да разбират като ритъм на живота. Когато Думузи се връщал, земята разцъфвала. Пролет, лято. Когато слизал обратно, всичко умирало. Есен, зима. Тяхната любов не била щастлива. Била вечна, разделена, неспокойна, истинска. Любов, която дава живот и изисква жертва.